Днес ще играем Skywars. Аз съм... Знаете кой съм, просто от канала не знаете кой съм. Shadow Master Gaming. Ако не съм казал играта е Skywars. Мая каза. Тук ставя началото, че ми лаги. Или. Спри са, грозен шпан. Лак, така. Първиста. Никой не обича лак, нали хора? Се прави тук на много важен. Не бе. Киня бургер. Охо, баси прото. Лео нещо си бургер. Double monkey toilet. Ей, много малко. Йоп, не. Не. О, под вода. Верно, че имах шнорки. Той под вода ли си с него? Ехе. Non-stop, taking to never dream. Double monkey toilet. Така. Без прото. И трябваше да вземаш шнорки. Умрях ли бе? Но с голям рекорд все пак. 18, какво мога да си купя? Какво искам да си купя? Вече по полза. Така. Skywars. Chicken Little. Chicken Light. Не, майки. Не. Така. Йоу. Ха. Well, yeah, jump. Yeah. Well, big burger. Колко че да е голям. Не че малък. Ама на играта си е много малък. Йее! Давай, плувай. Нос, какво прави то с носа? Ух. Cat. Ика. We monkey. What? Wow. Кинев. И fuck. Архива. Манкито много ми харесва. Ще на архива. И оттам ли дигаш дъга или там какво е.
Айде бе. Охо, какво е това? Определено нещо готино. Бе толкова ми беше и рекорд. Още една игра и толкова. Сомбреро. Толкова отлипващото ми се игра. И толкова от Skywars. Тя да видя какви игри имам. Да си припомня. Да, това ще отпипа. Надявам се да ви хареса. Абонирайте се.